По последни данни, 90% от младите майки започват да кърмят още в родилното, което означава, че има желание, но след втория месец естественият начин на хранене на бебето започва да става доста рядко. Това е причината, поради която трябва всички ние да положим усилия, да подкрепим майките, да се работи за промяна на практиките в болнични заведения, да се работи за политики за подкрепа на кърменето, да се работи за това да се променят обществени нагласи по отношение на кърменето, за да може то да стане по-честа практика. Кърменето от една нормална естествена практика се е превърнало в една доста не толкова често срещана практика. Майките срещат затруднения в кърменето в началото на периода на кърмене и поради което кърменето най-често приключва рано. Мотото на тази годишната кампания е свързано с подкрепата на кърменето от всички институции и от обществото като цяло.